Здравейте, казвам се Хари. Хари Емички. Аз съм президент на фирма Mr. Potter и автор на програмата Lemon Management. В тази кратка видеопрезентация ще ви разкрия тайната на философския камък в продажбите. Или как да превърнете всяка продажба в злато. Кой е философския камък? Какво е то? Това е материал, който превръща желязото в злато. Този материал прави собственика си безсмъртен. Искате ли да запишете името си в залата на славата на най-успелите търговци в България? Искате ли да превръщате всяка своя продажба в злато? Искате ли да превърнете своите клиенти в най-голямото си богатство? Използвайте този простичък принцип, който ще научите сега. Тогава клиентите ви сами ще се връщат при вас, ще искат да купуват, ще разказват на всички колко добър сте вие, вашата фирма, вашите продукти. Каква е легендата? През 14 век Никола Фламел открива философския камък. След дълги години благотворителност той изчезва мистериозно. Отново се появява няколко века по-късно в различни точки в Европа. Защо ви разказвам това? Съществуват точни принципи, стъпки, модели на поведение, които водят до желания успех в продажбата. Защо наричам този принцип, който ще ви разкрия сега философския камък на продажбата? От векове съществува спор между философите за това, кое е първичното. Идеалното или материалното. Нещо като спора, кое е първо. Яйцето или кокошката. Само че за яйцето и кокошката знаем. Първо е яйцето, защото и влечугите са се размножавали с яйца, далеч преди да се появят кокошките като вид. Така, какво знаем още за този философски дебат? Идеалистите, начело с Хегел, Кант, Шопенхауер, твърдят, че идеята е първа. В Вселената не може да се случи нищо, преди това да има възможност за него. Какво твърдят материалистите? Материалистите, начело с Хобс, Дюринг, Маркс, твърдят, че идеите са плод на човешкото съзнание. Кое е важно за нас в този спор? Кое ни върши работа? И двете групи философи не отричат факта, че съществуват идеи и съществува човешко съзнание. Основната задача на един добър търговец, основната му цел трябва да бъде да създаде идея за покупка на своя продукт и да я постави в съзнанието на клиента. Да създаде идея и да я постави в съзнанието на клиента. По време на последният ни семинар говорих с един менеджер от известна фирма и го питах защо техният продукт не се рекламира активно, след като е по-добър от този на конкурентите, а губи. Менеджерът ми каза, че техните продукти са популярни в целия свят, но в Европа губят от своите конкуренти. Това не е важно, казах му. Важно е какво мислят клиентите за продукт. Важно е какво има в съзнанието на клиента. Конкурентната борба не е за територия, не е за география, не е за рекламни канали. Конкурентната борба е за съзнанието на клиента. Хората обичат историите за продукта. Хората обичат да гледат филми. Защо? Защото се идентифицират с главния герой. Те обичат да са главния герой в своя филм, в филма на своя живот. На хората им харесва да разказват. Дайте им една добра история за създаването на продукта, за самия продукт, за това как клиентите са го открили, за това как са били обслужени, как са ви притиснали, за да им дадете по-добра цена, история за това какъв ще бъде резултата, какъв ще бъдат ползите от вашия продукт. И клиентите ще ви обичат.